Lo stavamo usando da solo, Добре. Приема се. Ефектът приема. Искам да благодаря на господин Трифонов, че един напълно европейски вид дари тази естакада на фестивалния комплекс, с която, както виждате, наистина хората могат да я ползват и наистина да има една по-голяма достъпност до мероприятията, които се осъществяват в фестивалния комплекс. Така че благодарим още веднъж. Благодаря. Това е основен приоритет, който трябва да се случи не се държа само във Варна, трябва да се случи в България. Не може да бъдем европейски град, камо ли пък най-добрия град за живеене, ако не можем да осигурим една такава равнодостъпна среда за всички, които всички варнаци и за гостите на града. В собствената си програма съм наблегнал върху социалното равноправие, което най-просто означава, че темпото на развитие на града не се измерва с летящите спортни автомобили, а с тези, които са в неравностойно положение, които са най-слаби в обществото, тези, които ровят кофите за смет за прехраната си. Така че това са проектите, които ще ни отведат стъпка по стъпка към мечтания европейски град, в който искаме да живеем. Кои части на града може да очакваме да станат по-добре? Това е във всички части. Подлизите са едно от тези места, бъдещи надлизи, всички обществени сгради. На първо място ще започнем с общината, където няма да не е място само за тези импровизирани съоръжения, които има наистина една достъпна среда, удобна за всички.